Малко сме изненадани от тази сутрин от действията на кмета на община Родопи във връзка с обявяването на бедствено положение. Изненадани, защото първо, когато има заповед за обявяване на бедствено положение, тя следва незабавно по закон да бъде изпратена на областния управител. Такава заповед до този момент в областна управа не сме получили. Категорично. Отделно от това, това се прави в ден, в който нормите, пак не казвам, че това е решаване на проблема, мангана е в норми, с оглед на оздравителните мероприятия, проведени от ВИК. Категорично считам, че са налице извънредни обстоятелства и следва незабавно да бъдат предприети действия по решаването на проблема. От самото начало ние не сме спряли да работим и сме в непрекъсната комуникация с господин Николов, с изпълнителния директор на ВИК холдинга. С проблема съм запознала и съм разговаряла неколкократно пъти и заместник-министър Нанков на МРРБ и включително и с премиера. Решенията вече са факт. Имаме осигурено финансиране от ВИК холдинга към ВИК оператора за първо изграждането на дублиращи сондажни кладенци, за да се осигури чиста вода. Но по доклада, който ние получихме, тези кладенци имат гаранция между 3 и 5 години. Затова ние ще искаме междувременно да бъде извършено проучване за изцяло нов водовземен участък. На следващо място подмяна на довеждащия водопровод и подмяна на вътрешната водопроводна мрежа. Вече има решение за отпускане на средствата и ВИК оператора имат готовност да стартират процедурата. Това, което поехме като ангажимент пред хората е март месец да започне изграждането на дублиращите кладенци, а април месец да стартира и процедурата. С днескашното си решение на кмета на община Родопи, всъщност ще ни позволи, след като получа, разбира се, ако има изобщо такава заповед за бедствено положение, ще поискам от ВИК оператора да започне по-съкратената процедура на база обявеното бедствено положение. Само единствено ще кажа така. Ако кмета смята, че може да вземе средствата през бедствия и аварии, не може. И аз му го обясних няколко пъти, мисля, че и с господин Никол са говорили, че средствата могат да бъдат осигурени единствено през ВИК холдинга, каквато цел има този ВИК холдинг. Моята задача е да намерим и вече сме намерили решение. И по най-бързия начин проблемът да бъде решен. А не откъде и кой ще харчи средствата. Средствата са осигурени и ВИК оператора ще започне незабавни действия. Относно доклада, който вече получихме от експертите, които работиха месеци наред, категорично и те са на мнение, че реално нивото на заверяване на реката в тази част, голямото водно огледало, което се разпростира и залива и горски земеделски територии, е причината за появата на мангана. Оттам нататък аз ще свикам като председател на ВИК асоциацията, тази асоциация, в която членуват всички общини, също така и ВИК, дружеството ВИК, и ще се вземат решения, а именно да се поиска от басейнова дирекция да преразгледа разрешителните, които са издадени. РИОСВ също ще бъдат сезирани, също да направят проверка. Отделно от това ще поискаме и от РДНСК също да прегледа проекта, който са одобрили. Докладът ще бъде изпратен на Здравното министерство, на МОСВ, на МРРБ, както и при поискване на гражданите, ще им се предостави и на тях. Всичко ще бъде публично и ще бъде ясно, както за гражданите, така за медиите, така и за всички,
ангажирани с казуса институции. Това е, което можем да обявим към момента. Развитието на казуса и решението и процедурата, най-вече процедурата, зависят от това какво ще получим от ръководството на община Родопи. Молбата ми към тях е да забравим за това кой и как евентуално дали ще харчи пари. Мен това не ме интересува. За мен най-важното е да се реши проблема. Да седнем всички заедно, защото и община Родопи също трябва да помогне с по-бързото съгласуване на проекта, който ще бъде изработен, издаването на строително разрешение, за да може наистина хората да си отдъхнат и проблемът да бъде решен. Това е, което мога да ви кажа от мен. Господин Николов в детайли може да ви каже, може би, ако имаш да добавиш нещо. Здравейте. Към детайлната обосновка на областния управител госпожа Каназирова, мога само в качеството ми на управител на ВИК Пловдив да заявя твърдо и категорично, че държавата стои ясно зад ангажимента си да разреши този случай. Така че механизмът за финансиране през ВИК холдинг, ВИК Пловдив е част от холдинговата структура, е наличен. Имам личното уверение на ресорния заместник министър Нанков, на изпълнителния директор на ВИК холдинга господин Илян Илиев и на председателя господин Иван Иванов, че този проект ще се реализира. Такова е и желанието. До момента не сме спряли да работим. Факт е, че към момента положението е овладяно, но проблемът стои. Държавата категорично е заявила своето решение да намери категорично и постоянно решение да могат потребителите да получат чиста вода. Това е. В рамките на месец март ВИК Пловдив, независимо от това в каква ситуация се намираме, дали ще има извънредно положение или не, днес дойде за среща с представители на Брестовица и категорично заявява, че до края на месец март ще започне изграждането на двата дублиращи кладенеца в рамките на съществуващата санитарно-охранителна зона, за да сме сигурни, че на вход в населено место ние подаваме чиста вода. Проблемът обаче с вътрешната водопроводна мрежа стои. Той ще бъде решен именно по механизма, който детайлно беше в момента изложен пред вас от областния управител, а именно възлагане на инженеринг за довеждащата водопроводна мрежа, както и цялостна подмяна на вътрешната водопроводна мрежа. Това са близо 30 км ВИК съоръжение. Това е. Мога да се ангажирам след провеждане в съкратени срокове на процедурата, но имам твърдите уверения на държавата, че тя застава твърдо, независимо от това какъв е обхвата. Той ще бъде цялостен. Не мога конкретно да се ангажирам, но смятам, че в рамките на 40 до 60 дни реално може това да се случи. След той стартирайки в края на месец март, април и май, за да подадем, но и към момента това, което подаваме в мрежата е, ние сме спряли най-замърсения кладенец. В резултат на проучването, което възложихме, в рамките на това проучване, ние възложихме изграждането на проучвателен сондаж, от който физико-химичните качества на водата са отлични. И към момента ние сме направили тръбна разводка и съответно електромеханично съоръжаване на този кладенец и ние в момента подаваме от него. Именно за това и чрез допълнителни действия, поставени на филтър, аериране в водоеми, ние сме постигнали показатели, които са в норми. Но отново казвам, това за момента удържаме на ситуацията, но това не е решение. Решението е пред вас в лицето на държавата. Това е.
Естествено, разчитам изключително много на подкрепа и съдействие от общинската администрация, защото те по закон са собственици на тази мрежа. Тя е публична общинска собственост. Убеден съм, че ще я получим. Надявам се на добра комуникация. Не мога да ви кажа. Те ще ви бъдат ясно представени тогава, когато ги имаме. Изготвя се задание, ще стартира процедурата. Сега с тази заповед от днес, пак казвам, ако я получим, ще е въпроса как ще продължи процедурата. Но това ще стане. Аз мога да ви кажа в качеството ми на областен управител, че ние реално проблем с водоснабдяването имаме в Брестовица и сме дали думата на хората, че проблема ще бъде решен. Имаме още едно неводоснабдено място. Това е Поройна на територията на община Първомай. Вчера разговаряхме с господин Николов и за там. Вече е направен сондаж. Има достатъчно дебит, за да бъде захранено населеното място с чиста вода. Обаче много пъти имаме нужда и кметовете също да си свършат своята работа. А давате ли сметка, че де-факто не е само Брестовица, а минимално са 4 села, които са засегнати? За кое? Инициативен комитет Кадиево, господин Стоев. Това съм. Само секунда за това, което имам предвид, че Кадиево, Йоаким Груев, Оризар, всички тези села съвкупност имат същия проблем, с различни норми. Към момента нещата с физико-химичните показатели на помпена станция Кадиево са в норми. Да, наясно сме, именно поради геоморфологията, че те също са застрашени от това замърсяване, но именно това съвкупността от тези дейности, които бяха пред вас изложени, този риск ще бъде минимализиран, а при реализацията и при пълната реализация няма да има такъв риск. Това е. Да, и както казах, оздравителните мероприятия, макар и на последно място, предстои свикването на ВИК асоциацията и предприемането на действия, именно за да защитим тези други водоизточници, които също са застрашени. И за това изброих басейнова дирекция, РИОСВ, Здравното министерство, МРРБ, МОСВ, ангажираните с това държавни институции, за да се вземат мерки незабавно и бързо, всъщност към предотвратяване на евентуален риск и за тези водоизточници. Започнахме да се занимаваме с тази вода от лятото, да кажем, от средата на юли. И трябва да ви кажа, че единственият човек, който прие при сърце проблема, действително беше госпожа Назира. Дали това е добре или зле в очите на някого? Дали това е добре или зле в очите на някого, аз не знам, но факта е такъв. Госпожа Каназирева беше тази, която започна каквото и да било по тема наша вода. Наистина нещата се движиха доволно бавно. Наистина има писма, на които не сме получили отговор. Ние междувременно вече сме искали достъп до информацията, която е дала комисията. Но така или иначе нямаме отговор. Надявам се, че ще получим изводите на комисията. Само че като човек, който живее в Брестовица, искам да ви покажа и другата страна на всички тези прекрасни намерения. От днеска имаме бедствено положение, стана ясно, в Брестовица заради водата, но брестовичани ще продължат да плащат това, което тече в чешмите им като питейна вода. И за пореден път чуваме, че това никой не може да го направи, не е в правомощията на ВИК, въпреки че писмата, които сме получили от министерства, от КЕВР, твърдят, че е именно в правомощията на ВИК оператора в Пловдив. За съжаление, всичко това, което се твърди за удържане на водата в норми, вече отдавна изчерпа кредита си на доверие. Ние видяхме много пъти подобни декларации в рамките на последната година и виждахме какво се случва междувременно. Така че удържането в норма за нас не означава решаване на проблема. Нещата си продължават, а от нас се събират пари като за питейна вода. Не спираме с това настояване. Вижте, първо, благодаря за думите. Аз искам да ви кажа, че забавяне наистина може да има от 2 или 3 месеца.
през изключително тежките месеци на пандемия. Вие знаете какво се случи от октомври, ноември, декември до януари. Въпреки тежката ситуация, в която се намираше нашата област, ние не сме спряли категорично работа. На доклада и времето за изработването му, експертите, които го подготвиха, също проболедуваха COVID. Така че извинявам се за забавянето. Наистина, каквото зависи от нас, сме го направили. Относно цената на водата, както ви помолих, дайте ми някакво време, за да мога да работя и по този въпрос. Много са въпросите и задачите, по които работим. И наистина за мен най-приоритетно и най-спокойно ще се чувствам в момента, в който видя процедура завършена и възложено проектиране с изграждане на ново довеждащ водопровод, вътрешна водопроводна мрежа и проучване на нов водовземен участък. Това е. Уточниха се, само аз да кажа няколко думи, уточниха се няколко дати, нали, в сроковете за сондажите, за проектирането и за изграждането. Дано да се случат в рамките на това, което се казва. Дай Боже да се случат нещата. Действително да са така, за да престане страданието на това население. Всички се борим за това нещо и искаме да се случи. Благодарим на всички. Тоест, вие чакате 1 юни, когато тият бакладенци... Не, не чакаме 1 юни. Ние, ако трябва да чакаме нещо, ние го чакаме от миналата година да се случат нещата. Но ето, в момента се задвижи процедура, която да се случи. Чакаме да видим дали реално това, което го говорим, ще се случи. Дай Боже да се случи. Наистина да е така. Всичко добро.